Това е Айра, една бългийска овчарка на 5 месеца. Наскоро нейните собственици разбраха, че не могат да се оправят с нея и ме помолиха за помощ. И така, за следващите няколко седмици аз ще ви покажа какво ще правя с нея и как ще науча просто да стане тренирано куче и част от обществото, без да прави глупости, както прави сега. Преди да продължавам обаче, искам да кажа на всички. Моля ви се, това са изключително сложни кучета. Да, много са красиви и са много умни и правят много яки клипчета, но са много трудни и не са за начинаещи хора, не са за хора, които не са имали кучета преди и не са за хора, които не могат или нямат време да им обърнат внимание на тях. Трябва в първите поне 6 месеца да им обръщаш внимание 24 часа на ден и да си поне малко по-умен от тях, а те са много умни. Днес за първи път ще запозная с Перси, затова него съм го сложила в позиция да лежи долу и да изчакаме тя да отиде при него, преди той да дойде при нея, за да не реагира евентуално по агресивен начин. Също така съм си взела дълго въженце, за да мога да имам контрол над кученцето. Завела съм ги на плажа на меко, за да не може да се удари и да падне по някакъв начин и да се нарани. И съм взела хрупки и играчка, всичко, което мога да направя за нея, за да почне още от началото. Да ме слуша, да си чува името, да идва при мене и да не прави грешки. Почваме и ще... Не знам какво яде, отивам да я спася, но ще видим как ще продължим и какво ще стане с нея. Айра, дай ми го, чакай. Не! Айде, дай! Какво имам? Виж! Не, така изплюй го. Малей! Морски дявол, дъвчеше го това нещо. Ти не си добре с главата. Не си добре с главата! Няма да ти го дам, много ясно. Айде, браво!